Здравейте, момичета! Днес ще ви покажа как си направих този грим, подходящ за дискотека, някоя парти или събиране с приятели. Започнах първо с нанасянето на основа за сенки, която ще предотврати размазването им, както ще ги направи по-издръжливи. Ще нанеса от тези сенки по целия подвижен клепач, както на горния, така и на долния. После с кафеви матови сенки ще нанеса в края на окото, както и в сгъвката, като гледам да прелея хубаво цветовете. С чиста четка и телесен цвят сенки ще си помогна за горната линия. Ще нанеса малко кафяво и на долния клепач. От същите сенки в телесен цвят ще нанеса както по линията под веждите, така и във вътрешния ъгъл на окото. Ще си направя очната линия с молив, ще сложа от него и във водната линия на окото. Слагам спирала на горните и долните мигли. Ще сложа от тези черни матови сенки върху очната линия. Оформям си веждите с молив. Не знам защо едната изглежда по-дебела от другата. Когато се гледах в огледалото, изобщо не беше така. И така, с очите сме готови. Дойде ред и на лицето. Нанасям фон лютен.
Нанасям коректор, за да покрия огромните тъмни кръгове под очите си. Малко пудра за завършек. Нанасям руж, а за устните ще използвам молив и гланс в телесен цвят. И това е. Надявам се гримът, който си направих, да ви е харесал. Чао и до следващия път!